Ако искате да имате собствен бизнес, а не да бъдете наемни работници и да бачкате за мечтите на шефа си от 8 до 5, от 9 до 6 или посред нощите, по цяла нощ да ви няма, или да работите в чужбина, далече от семейството си, или може би сега тепърва започвате да работите и сте млади, но някак си не е за вас тая работа, да сте някъде затворен или да ви казват какво да правите. Ако не ви харесва всичко това и искате да направите нещо, с което да сте свободни, да имате свобода, да се чувствате свободни изобщо, искате да направите нещо като собствен бизнес, но нямате точната идея, нямате точния план, нямате достатъчно кешовица за да го направите, ако имате идея, или не ви се рискува да напуснете работното си място и да се откажете от сигурния месечен доход, не ви се рискува да теглите заеми, който не знаете след това дали ще може да го върнете, за да стартирате някакъв собствен бизнес, или дори ако сте с години в чужбина и работите на 2-3 работи едновременно и спестявате кешовица само и само за да пробвате някаква идея, която не сте сигурни дали ще проработи, и ви е страх, че може да се загубите парите, които сте спестили с течение на годините. Мисля, че имам нещо точно за вас и който иска да разбере какво е, може да се свърже с мене, за да ви кажа как аз го направих и как аз успях да се освободя от системата, как успях да се разполагам с времето, да бъда свободен и да си правя каквото искам, същевременно да правя това, което ми харесва, да работя това, което ми харесва, защото не казвам, че седя само на диванчето и си правя кефа, но работя това, което ми харесва, което ми дава свобода, и то изобщо, щом работиш това, което ти харесва, значи не работиш нищо, значи това е свободата, защото няма нищо по-яко от това да бачкаш хобито си. Тези от вас, които ме познават, много добре знаят с какво се занимавам. Тези, които не ме познават, ако искате, може да се свържете с мен, за да си поговорим, да ви обясня, ако имате желание, какво може да направите и как мога да ви помогна и как вие може да помогнете на други такива хора като вас. Нещо, което е много важно обаче, е да имате характер, да имате воля и най-вече дисциплина. Дисциплината е в основата на всичко, характера и волята също. Нямате ли ги тези три качества, по-добре не ми губете времето, по-добре не се занимавайте, работете си работата, която работите, и дори да имате идеи и сте готови да теглите заем и да рискувате сериозни кешовици, за да направите някакъв бизнес, по-добре не се хващайте, ви казвам, защото нямате ли ги тези три качества, провала е пред вас. Така, както ви казвам.